Доктор Велислава Джонева бе нападната от 34-годишен рецидивист, който отмъкна дамската и чанта с 130 лева и медицински слушалки. Това потресе Хасковлия. Днес нейни близки приятели и пациенти се събраха пред сградата на Темида. Подкрепиха ги представители на партия Атака, от които те се разграничиха. Предвид последния случай, който провокира този протест, е крайно време да престанем да спим и да предизвикаме институции, а също така и ние като общество, да реагираме на подобни престъпления. Възмутена съм от ситуацията, която се случи с нея. Тя е един прекрасен човек, наистина не е повишила тон, обгрижвала е пациентите с много любов, много добър, тих и възпитан човек. Вината е, че ги храниме хората. Трябва да им се намери работа, да работят, за да могат да бъдат и те някакви, да имат приноса в това общество. Аз съм съседка на докторката, потърпевша съм. 2 дена след тази ситуация в къщи ни влезе крадец. Точно 2 дена. В блок, който се заключва, на 4-ти етаж влиза крадец. Извършителят на жестокият побой е в ареста с постоянна мярка за задържане. Доктор Джонева добре и утре ще бъде изписана, но все още не преодолява психическият стрес. В специално обращение, прочетено от нейния съпруг, доктор Джонева благодари за подкрепата и призовава към толерантност. Ако нищо не се промени след моя случай, ще последват много подобни. Да отправим настойчив призив към законодателната власт, правосъдието, Министерството на вътрешните работи и всички други държавни институции, занимаващи се с престъпността, да предприемат бързи, мъдри и веднага приложими промени, с които да отстранят от нашето общество всички подобни престъпници. През последния месец грабежите в Хасково са зачестили. Престъпниците са станали толкова дръзки, че нападат на осветени оживени места, жертвите не са само жени. Това предизвиква страх у хората. Затова протестиращите настояха за справедливи наказания за престъпниците, за да могат да живеят спокойно.